Hotspot. Hotspot. Здравейте, това е Hotspot CDTV Playground. Как се казваш? Андрея. Много си хубава. Мерси. Така, коя песен си избра? One Direction, What Makes You Beautiful. И кого ще поздравиш нея? Теди, Биби и Саси. Добре, специално за тях. Гледаш ли X Factor? Да. Кой ти е любимец? Богомил и Рафи. Какво ще им пожелаеш на двамата? Да спечелят. Скоро наближава финала и ще спечели само един. Кой ще бъде той? Рафи. Hotspot. Hotspot.